още хубави емоции и продължават кастингите за новия сезон на България търси талант. Днес всички желащи могат да се явят пред журито в Пловдив. Включваме сега Райна Зайкова от града под тепетата. Има ли хора, Райна? Здравей! Добро утро, колеги. Намирам се в Пловдив пред Дома на културата. Има хора, разбира се. През целия ден днес тук ще има кастинги, предварителните кастинги за най-обичаното шоу на в България. България търси талант. До мен е главният хореограф на предаването Реми Той, но преди да го включим, здравейте, да ви покажа, че вече има нетърпеливи хора, дошли от ранни зори тук и очакващи всеки момент да започнат кастингите. Реми, да ми кажете, ако сега хората ни гледат и не са успели да се запишат, какво могат да направят? Това, което могат да направят, е да отидат в уебсайта директно и да се запишат. Даже можете да дойдете директно днес или директно да дойдете на 18 и 19, когато ще сме в София, така че едно от двете неща, или уебсайта, или елате директно. Цял ден сме в Пловдив и след това на 18 и 19 в София. Какви възможности дава това предаване, да кажем? Възможностите, които дава, е, че с 3 излизания ти може да спечелиш поне 50 000 лева. Даже 50 000 лева директно може да спечелиш. Стига ти да си човека. Какви хора очаквате? С какви таланти? Вече минаха кастингите в няколко града. Изненади има ли? Със сигурност има. Това, което очакваме, е нещо, което да отвори очите и устите ни. Нещо, което да ни изненада. Някак човек, който със сигурност не сме виждали, защото абсолютно всички, които са дошли до сега, със сигурност имам нещо по-добро от тях и ние очакваме това, което да дойде и нещо, което даже да не сме виждали все още. Да кажем, че кастингите протичат по време на COVID-пандемия. Какви мерки се взимат? Абсолютно всички мерки, които са зададени от Министерството, се спазват. Хората не са на едно място, не се струпват. И същевременно винаги имаме по един участник горе и другите са просто на отворно пространство, където има разстояние и може да не се струпват. Да кажем пак, че който не е успял да се запише на сайта, може да дойде тук на място. Днес е тук кастинга, след това къде продължавате? Днес кастинга е тук и продължаваме след това на 18 и на 19 в Хемус в София. Добре, благодаря ви. Разбрахте, кастингите днес ще протичат през целия ден. От екипа казват, че ще изчакат до последно и последния желаещ, така че няма времеви диапазон. Ако не сте успели да си запишете на сайта на предаването, елате тук в Пловдив. Както разбрахте, спазват се всички противоепидемични мерки. Райна, благодарим ти. Пловдив днес събира търсещите, знаещите, можещите, талантливите, а София празнува своя празник. Вяра, надежда и любов и света София, разбира се, че ти празник отново да кажем на абсолютно всички. Един поздрав.